Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot по CDTV. Как се казвате, момичета? Аз съм Вики. Аз съм Лео. Тони. Коя песен си избрахте? На Дженифър Лопес, Папи. Кога ще поздравиш с нея? Ами, Дер Юде. Еврейна. Кой? Еврейна. Защо му казвате Еврейна? Стиснат ли? Не. Ами? Но са ги мрази. Добре, добре, няма значение. Ти кога ще поздравиш? Еврейна. Всички поздравяваме. Кой от тях е Еврейна? С червеното. Яко, ти кога ще поздравиш? Еврейна. Защо ли питам изобщо? Hotspot. Hotspot.